Здравейте, хора! Пак добре дошли. Днес ще си оправям косата. Сега ще се спра за малко и пак ще се включа, за да мога да се намеря къде ми е четката за коса. Ето ми я четката. Сега ще си я съреша. Много бързо и пак ще включвам. Кога ще я намажа с този продукт? Не знам, вчера си я мазах и трябва да съм много бързо да я мажа, защото то е 11 часа. Ето, буквално толкова сипвам. Не знам защо, просто много бързам и... Защото после пак стане 12 часа. После един. И вече се гръмна. Знаете ли, че вече ще се гръмна? О, да! О, ес! Трябва да си го реша, защото трябва да се разреши косата. Пак слагам от малко продукт и навивам по този начин. Слагам ето тук отгоре. Ето. Слагам. Направо много бърза. Ето, тук ми стърчи малко, да, ама то нали сега в модата е така. И чао от мен, хора!